ще гледат, хора днеска ще гледат Алекс как играе Brawl Stars. Чакай. Ако ви харесва клиповете, се абонирайте за двата ни канала. Кажи, че сложи ли? Защото скоро ще идваме и друг ще поканиме в този канал и той си има YouTube канал. Трябва да има къде има се. И Алекс на един акаунт в момента има Brawl Pass, но на този акаунт няма. Започва видеото. И започва видеото, започва сега. Аз мога да такова. Да може. Аз И може да влезете в нашия специален клуб ЦСКА. Некои вече... Ето, например. Тук сме следи много. Не, аз тук имам на този ми акаунт. Имам Едгард. На 11. Да. Имам бъс на 9. Ние тук казвам това супер. акаунт е следи. Сега ще започваме една игра. Нали? Да. С кой хора... И ще игра... Хора, пишете ми с кой герой ми е най-добър и с кой да играе най-добър. Защото ние сме малки, не знаем много за тях толкова Brawl Stars, кой е най-добрия. Давай. Снимай. Аз снимам. Снимай. И хора, ако ви хареса видеото, се абонирайте, лайкнете го, защото искаме да стигнем 100 хиляди за плейбъден. Нали, Алекс? 100 000, да, разбира се. И така много ще се зарадваме, ако ни направите. Алекс, малко не сме. Малко умре хора, но... Няма нищо. Но ще умря. Това е просто да се забавим. Аз сега още ще започнах. Да. И няколко ден започна. Ама си започна много добре, вече не свиква вече. Ако ви хареса всички видеа, ни напишете Хора, в умрях. коментар. Това ми е за начало. Не му казвайте се слад. Това му е началото. Вижте Имам толкова купи, защото играя много... Вижте колко купи имам. Защото аз играя колкото се може повече. Не играя в Fortnite от... Колко дни не съм играл? от няколко. Той не играе в Fortnite от няколко дни. Добре. Ето. Но не изберем и какъв герой да играе. Абе, шай. Много дела е бъс. Дай, дръж телефон. Хора, той може... Скуик. Игра Скуик. Да, с Скуик. Да. С кой да игра? На кой геймот? На код ли? Не, те. И ще играе той на то. На... Кой? Добре. Сега гледате. Ако стигне някой ден 6000 купи, той ще ви напише от неговия канал, ако се абонирате за неговия. Георгиев 6. Не, Маймунка Георгиев 6. Алекс Ще сложим в линка. Да, в описанието. Описанието, да. Виждате ли колко е добре свик? Нали, Алекс? Да, но бе ударим в кото. Малко Бугари. Уай. Ще умреш ли? Ще пукнеш ли, а? Да напукне. Ще пукнеш, да? Това е ясно, че ще умре. Да не седне. Да не бих бомба. Бомба. Не. Умира. Покръкне.
Не. Не. Хора, не мога нищо да направя, той е много лош. Той сам бе като някаква жена. То се вижда. Аре, бомба. И нитата. Вижте ги, те ще се бият. Да. Аре, биги. Биги, хора. Игра с някакъв друг, искаш ли? Спира. Супер. Ако на това клипче, това шорт ли е, клип ли е, ще ми се падне Мелоди. Или Драко. Ще събира... Искаш ли за Драко да събира? Искаш ли да събирам за Мелоди, защото Мелоди е по-облюд. О? Аз с 25 джима може да взема Мелоди. Дес човека станаха в кубари. Наистина. Да, 99 като дойде. 99. Виждате ли се, имаме и фенове? Яни не е в куба. Ради не е в куба. Ради. Кой ради? Не знам. Аз ако е мястото в куба. Хора, ще видим, аз имам 3 акаунта. Ти си на първо, на второ, на трето, аз съм... На моят телефон е този, където е на второ място. На неговия телефон, където сега снима... И това е на майка ми. Това е... Сър. Има Сърч, има вие сте какви герои. Той не е опнал, че е препомня на 10. А колко му е на 11? Имаш ли хайперчарджер на колко? Не. Значи да. Да. Той е куп 99. Добре дошъл. Добре. Защо пише Дошъл. да до але? Добре. Дошли. Добре дошли. Дошъл. И хора, това видео ще изиграем около 10 игри. Това е първата, но ще играем 10. Не, втората ми. Втората. Сега ще играем... Пробваме се да... 10 игри ще изиграем. Ще изиграем 10 игри на Social Down и след това се приключва видеото. Можем да играем малко на Fortnite. Да, ако имаме време. Да. Защото аз утре съм на занималния първи клас на двамата и ще го завършим. Аз почти съм... Аз съм много добър. Ние с Моди почти можехме да завършим на Social Down. Който този бе? Този къв е? Този много черен. Гъс. Те бием. Не, този много черен. Просто черен. Не Не е черен на очите. Само така че не е черен на очите. Аз преди не знаех какво да избера Едгард или Грей. Това много е страх. Хора, вижте какъв е мол, че им сложим, защото не става за нищо. Аз не съм се сърдил супер още. То пак ли бе? То пак ли бе? То пак ли бе? Много се напъж бе. Много се напъж. Хари то да го приключа. 14 000 купи на 14. Кой ще бие? Едгард или Бъз? Алекс. Но биш. Ела, имам пилец. Имам пилеца, прибатко, да ви пеете сладко. Алекс победи. Трета игра и бие. Още 7 игри. Или хора просто ще направим 5 игри. Защото имаме време. Нали? Нали, Алекс? Това е четвърто. Няма да имаме време за 6. Нали? Не го взимате. Това е майка.
Робомайка, не Дайнамайка, Робомайка. Безстъдно. Отразен Дайнамайк това. Той е Робомайка, той е легендари скин, не знам как го е получил добре. Явно има много късмет. Аз по принцип бъс ми е на 11 и не знам защо сега се излага бъс. Аз съм с някакви много големи прота, затова не ме обвинявайте, ако умра. И ми се подигравайте. Аз съм с някакви уникални прота. Мислиш, че са толкова уникални, ама са силни. Нали казвам на ранги 2, като играехме на год, ставаше бъркотия, нали? Да. Толкова... Всичко става с пари, дъкчи, ще шуматка, колегичи. Шо да? Дошъл. Бъс срещу бъс. Кой ще бие, бъс или бъс? Годзила или бъз? Нормално. Нормален или Годзила бъз? Кикбокс се казва той. Лами. Уай. То е много стъдно, то е много бие. Това е 4-та игра. Добре, изпълних си мисия. 5-та игра. Да играе това. Колко игри трябва да изиграл? 5. 10? 5. Не 10 е за хората. Ама няма не имаме време. Ще имаме спокойно. Добре, 10 да направим. За хората, за вас. Или колкото успеем, защото майката ни с една кола. Аз имам с един. Намерих си приятел, хора. Пишете коментари за новия му приятел. Може да му напишеш името, да го включиш в клуба. Как искате да го кръстим? Пешо ли? Ах, той гаден човек. Ще му се върне. Върна му се, мъщих му за моя приятел. Пишете коментари за неговия приятел. Напишете му лайк. Той е много... А как Пешо се казваше? Беше много готин. Да. И те го биха, бати шарите. Тъжно. Дай. Чакай, дай мони. Хора нещо дигнаха и тук, 2 стотинки, най-бедния съм аз. Много си... Колко си беден, бе. Същото. Има малко батерия. Затова 7. Ти колко батерия имаш? 20. Пак имаш повече. Да, бързо. Играй. 29 от малко игра. Не го питам да играя. Какво става? Как? Как? Какво става? Айде да приключваме, искаш ли видеото? Айде за хората. Хора, на нас не се заспава, нищо, че сме навън. Или моли? Но не ни се спи. Не видим спи, но не знам дали ще играем още. Можем и ще играем вкъщи малко на Fortnite, ако имаме време. Да, аз ще снимам, той ще гледа. Он ще гледа като И ръка. след това, ако сте гледали това видео, пишете линка. Алекс, нали, играе добре по описанието. Чакай да е една игра след този. Последна игра ще играе с този. Не, аз не съм игра. Аз трябва още една игра за победа. Трябва още една игра победа. Още една победа и приключва. Да, ако загубя тук, трябва да... Играя. Някакво наказание. Хората ще измислят какво наказание. Хората измислят какво наказание. Ти сериозно ли искаш? Ама хора, не избирайте много гадно.
Не, може и гадно, колкото искате. Много гадно е го да правите, защото той е добър човек, нали, Алекс? Не, ако искате, може да не направите гадно. А по-добре не, защото е добро дете, нали? Той е миличко дете и добро, нали? Да, най-вече съм добро. Не, хора, трябва да ми измислите наказание. Не, дай. Хора, Бак не си губил мой стик. няма му правите наказание, само аз, ако умра. Аз играя на неговия телефон и той се ми снима. Чакай, не, Мони, чакай. Чакай, това на баща ми телефона. Дай. Дай. Да. Чакай, Мони. Аз мога да взема Мелоди, искате ли го взема? Или иска да направя, да си взема ли Мелоди? Моля, си взема ли Мелоди? Да. Да си го взема. Новия ми герой Мелоди. Представете си, я да ти Двама... Добре. 9:25 мити герои. Сега ще събирам. Сега ще събирам за Едгар. Едгар, ако тук има Едгар. И хора, сега ако загубя на него, на баща му телефона, Чакай, Мони. имате наказание. Не, чакай, може само на игра с Мелоди да го пробвам, защото... Само ще про и след това на мен ми да. Само не про. Може да взема гаджет, но не мога още. Добре, хора, дайте ще пробвам Мелоди. Някой ми казва, че е много опната. Някой ми казва, че е напълно траш. Не, ама не е вярно. Може, хората, сигурно някои хора казват, че е траш. Некой казва, че е опи. Да, Всеки човек е различен. да, това е вярно. Както някои са мастерс, някои са митик. Моят брошче е, например, рекорда е митик. 2 искат да са легендари. 1, например, нали? Пет хора. Хора, Мелоди е много опитна. Ще опита да направя 5000 купи, не знам, на 5000 купи. На 5000, На 500. да, 500. На 500. Ще опитам да направя 500 купи. Добре. Добре. Дай. Чакай само да ми... Чакай, тук ми даде още 1000 такива. Аз съм много богат, бе. Само не мога да мисля пара късмет, това е малко гадно. Няма ли да го видим? Добре. Какво имаш? Имам 38 герои, ти си избираш. Мейк. Браво. Опи. Мелоди е много опита. Да, бе, наистина. Всичко е много опита. Аз иначе съм повече купи, ама не знам как се бия то Драко. Пишете ми в коментара как сте го бия. Защото не сме... Я направи, защото аз не сме. Хората не ще видят. Хора, Пам се уби, майче. Не. Удра. Ти бъш ли мек? Хора, знаеш ли, че моя влияете в клуба ни? Да. ЦСКА. Той е безплатен. Уай. Вие ще направите, за да влезете. Само пожелание. Пожелание, на който Ама който казва се смечараш, ще го кикнем. Не, просто няма да... Няма го кикваме, само че трябва да се оправи настроението. Не! Ето, Мони. Напишете негадно написание. Не, Мони, чакай да гледат хората как играл.
Хора, то беше трудно. Наистина е трудно. Да, играм с него един. Последна игра. Трябва да приключвай. Не чакай, мони. Само да си играем. Тате, само ще си играм една игра. Аз ще си играм само една игра. Да. Бързо. Тате, само ще доигра игра. Що правиме? Видео. И то се известно. И ти си ми го харесаш и аз, нали? Не трябва да го правиш. Еса, правим известно видео. Чакайте! Моля ви! Тате, само ще си... Моля ви! Чакайте, правим видео! Не, просто тук си... Ние тук ще си правим такова. Шорти. Само ще си да играем. Ей, тук само ето е игра. Шоу даме! Дошъл там. Ето го, ето там, на тук бе. Ето на тук бе. Добре. Ти е бързо. Тате, изчакайте. Пусна се. Ето го. Тате, чакай. Аз ще скача без това съдичък. Щом те не искат да ме качат. Аре да ще скачи. Аре да Това е. Чао! Хора, чао! Чао. До утре, хора.